Викай патките да видим как ще додат. Айде. Айде! Папа! Айде! Полека, бабо, да не паднеш. Няма да додат. Ти оттам ще ми пречиш малко. Идат ли? Ще идат, бе. Бе, всяка вечер идат. Чакай. Папа! Айде, викай. Идат. Идат ли? Да, от тук минават те. Сега да ги заснимаш. Айде, айде, айде! Папа! Айде, баба, айде! Айде, аз съм тук. Ама дойдоха, а виж. Как няма да дойдат, бе? Оплетоха ли? Виж как ма оплетоха сега, виж. Виж. Его, оплетоха ма. Ще дойде голяма. Оплетоха ма, виж. Оправи са, тема такова. Ха? Какво ти такова? Ами и баба ма го завиш. Баба, айде. Айде, баба. Да те те е прав седи. Добре, айде. Нагласих, че ма с тия спадки. Айде, отвъртавам ти. Пак ма на такова тук.